Elephant е бранд на 12 години. Има неща, с които не правим компромис и едно от тях е качеството. Именно за това сме с Forge BG. Аз съм Рубен и моята най-голяма страст е обучение на екипи в висококласното обслужване в малкия и среден бизнес. Но на по-голямата аудитория съм познат повече като собственик на Elephant. Нашите клиенти са хора, които не се нуждаят от нищо. Те не идват при нас да купуват продукти, а да купуват емоции. Това е, което ние продаваме. В случая бизнес модела ни задължава да имаме висококласно обслужване. И това висококласно обслужване от офлайн в един момент трябваше да се прехвърли онлайн. Изключително трудна задача. Но преди да се заемем с тази трудна задача, ни трябваше бързина и голяма доза сигурност. Всички искат да имат собствен сървър. Ние също искахме, естествено. Имахме и разбрахме какви са плюсовете и минусите. Един от най-големите минуси, който не успяхме да преборим изобщо, беше спирането на тока, с който нито един UPS не може да се справя. Работим с Forge BG вече около 10 години. Добри и екипът му се доказаха през тези години като хора, които реагират адекватно и бързо на всеки един проблем, без значение с какво са заети. Изключително високо го ценя. Когато започнахме да търсим ново решение за нашия сървър, се обърнах към тях не само заради добрите препоръки, а заради целия път, който сме минали заедно. Forge BG ми осигурява нещо, което има огромно значение за мен, и то е спокойствие и сигурност. Често ние не си даваме сметка колко много имаме нужда от това спокойствие, за да можем да се фокусираме истински върху своя бизнес. Аз изключително рядко препоръчвам някого, още повече когато трябва да го правя публично. Днес мога спокойно да кажа: доверете се на Forge BG.